Вчера говорихме за страната, в която словото е най-свободно и днес искаме да говорим за една страната, където свободата на словото е под най-голям въпрос. Дали това е така? Какво е тяхното разбиране за свободата? И още повече за тази толкова далечна и толкова страстна страна ще ни разкаже нашата гостка тази вечер, Диана Иванова. Аплодисменти. Добър вечер. Да кажа няколко думи защо аз съм тук, може би, защото аз питах специално Яна защо и как ме намерихте да говоря на Куба. И тя каза, че е правила сърч в интернет, нали така? Аз съм журналист на свободна практика. В момента се занимавам по-скоро да имам собствени проекти. Се опитвам. И един от тях е свързан с Куба. И това е, може би, причината да съм тук сега тази вечер. Ходила съм в Куба 5 пъти. Първият път като журналист в Радио Свободна Европа през 1997 година. Аз тогава работех в Прага, в Радио Свободна Европа. Но това пътуване беше туристическо. Аз отидох просто на едно пътуване да видя тази страна. И това пътуване по някакъв начин промени цялата траектория на следващата ми журналистическа дейност от тук нататък, защото срещнах изключително интересни хора. Написах няколко статии, които тогава излязоха в писание Егоист. И така стана, че това пътуване стана основа на едно следващо пътуване през 2001 година, на едно трето през 2005 и на едно последно през 2009, което завърши преди миналата година. Тъй като темата днес е свободата на словото, аз много разсъждавах днес откъде да е подхванено, защото Куба е свободата на словото, т.е. темата е огромна. И ми се иска да говорим за нещо конкретно, което да всъщност и вие да участвате в разговора. Нали? Това е най-важното и да излезете, може би, от тази среща с някакво разбиране за нишите на свободата. Аз много разсъждавам върху това и разсъждавам върху това, докато пътувам в Куба. Но може би едно от най-важните ми пътувания беше през 2005 година, когато отидох като доброволка с една словашка неправителствена организация Понтис. Някой от вас може би я знае. Тя работи в областта на човешките права и от 2003 година започна да събира помощи в помощ на семействата на политическите затворници в Куба. Това, което те правят е събират и лекарства и периодично ги занасят в Куба на тези семейства. Така те ме поканиха, мой колега също от журналист от Радио Свободна Европа, словак, който отиде да работи за тази фундация, ме попита: ти си била вече в Куба, имаш някаква представа, че да дойдеш с нас. И така аз попаднах в 2005 година на едно ново пътуване, защото ние с него обиколихме няколко села, в които се срещахме с жени, чието съпрузи са в затвора. И той трябваше да им остави някакви лекарства, които те бяха събрали в Братислава. На мен първо ми направи много силно впечатление самия факт, че едни 20-30 годишни младежи в Братислава се събират лекарства и някой ги занася и те извършват нещо конкретно, добро. Просто видях една конкретика в това, което те правеха и това страхотно ме впечатли. Но най-впечатляващото беше последния ден, когато в Хавана ние имахме един разговор с Освалдо Пая. За тези от вас, които не знаят, аз след това ще поясня няколко неща за ситуацията в Куба. Но Освалдо Пая е най-известната политическа фигура, можем да го кажем най-известният политически опозиционер в Куба. Казвам го условно, защото опозиция трудно може да се каже, че има или че режимът трудно допуска такава, но това е човекът, който направи една много голяма петиция за промяна на Конституцията в Куба и получи европейската награда на Европейския парламент Сахаров през 2005 година. Тъй като беше първият кубинец, първият политик, който прави едно всенародно допитване, така наречения проект Варела, който искаше да направи някакви конституционни промени в Куба. Пая е наблюдаван много стриктно от кубинската държавна сигурност, с кого се среща, кой идва при него. Предполагам, че аз съм била наблюдавана. Факта, че съм била там, се знае. Но това беше последния ден от нашето пребиваване. И в края на този разговор те говориха с моя колега словак. Той се обърна към мен и ми каза: Диана, а вие българите защо мълчите? Защо забравяте, че вие сте свободни и ние не сме?
И мен този въпрос, който той ми зададе, страхотно ме проряза някъде, защото той каза следното: най-добрите приятели на нашето семейство по времето на комунизма, хората, с които ние тук се разбирахме най-добре, беше едно българско семейство лекари. Сега, 20 години след 1989 година, аз чувам само за България, но никой никъде не се интересува от нас. Това го правят чехите, правят го словаците, правят го поляците, а вие не. Вие забравихте, че всъщност вие сте свободни и ние не сме. И аз се почувствах длъжна, връщайки се в България, да публикувам това интервю с Пая, защото си дадох сметка, че съм първият български журналист, абсолютно случайно озовал се при него. Аз нямах никаква заслуга за тази среща, просто бях доброволка, отишла по друга работа в Куба. Така се случи, че попаднах на тази среща. И се усетих длъжна да публикувам това интервю като послание. То не беше казано не за мен, беше казано към хората. Тогава направих един ресърч, както Яна сега търси за Куба, какво има написано за Куба и въобще какво се пише. И видях, че нито една българска медия не е отразила факта, че Пая получава наградата на Европейския парламент Сахаров. В крайна сметка ние сме страна, която тогава все още не беше, но отиваше към Европейския съюз. Нито една българска медия не беше писала за политическото движение жените в бяло. Това са жените на политическите затворници, които започнаха всяка седмица шествия, облечени в бяло, за да привлекат вниманието към това, което се случва. Това също ми направи страхотно впечатление и аз си замислих какво можем да направим ние. Тоест аз съм била там, видяла съм това, в крайна сметка аз съм българка, това ми е казано на мен, мога ли да направя нещо. И тогава с приятели и колеги, с които разговарях, решихме да започнем така наречените Куба Либре дни, в които да говорим за Куба, т.е. аз да покажа фотографии, звуци, които сме заснели, и да направим една дискусия за това, за тези неща, за които аз ви разказвам сега. Тоест, ние като българи можем ли да правим нещо заедно с Куба и за какво ни е отношението към тази страна. И първата такава среща беше през 2006 година в Червената къща. Казвам тази хронология, за да сме наясно, за да знаете вие и аз какво прави, за да имате въпроси към мен след това, може би, да е по-ясно всичко. Може би някой от вас е бил на тези неща, ако се повтарям, вие ще ми кажете и ще ме спрете, надявам се. Но искам просто да ви дам някаква моя хронология на нещата. Тази среща в Червената къща на мен ми показа едно нещо, че има страхотна липса на информираност, наистина, у нас, какво се е случило в Куба през последните 20 години. И тогава започнахме да го мислим с още един мой съмишленик, Манол Пейков от издателска къща Жена 45, как можем да запълним този вакуум от информация. Тук не ставаше въпрос само да се говори за човешките права, не ставаше въпрос за вакуум на информация, ако щете чисто литература. Например, книгата на Педро Хуан Готиерес, която му издаде преди 2 години, точно Жена 45, беше излязла вече 95-та година в Хавана и беше станала световен бестселър. Аз за тази книга научих едва 2005 година там и слава Богу, тя излезе много бързо, благодарение на нашите общи усилия. Успяхме да свършим с Педро Хуан, публикувахме книгата, защото си дадохме сметка, че не е достатъчно аз като очевидец или аз като свидетел да разказвам, защото в България хората продължават да имат много силна романтична представа за Куба, благодарение на много добрите спомени, които имат хората от прекарването си там. От 60-та година страшно много българи живеят в Куба. България е построила 75% от язовирите в Куба, 50% от консервните фабрики в Куба. Тоест има огромна инвестиция на българската държава в тази страна.